път смятаме, че сме готови да стигаме до края, защото вече вие виждате колко голямо е напрежението. Много сме лъгани и смятаме, че този път няма да позволим да бъдем излъгани отново. Вчера стартираха протестите, днес в цялата страна ще има протести. Ще видите, че целият сектор ще се обедини. Резултатите обаче какви ще бъдат? Поредните обещания или... Не, този път няма да се съгласим на обещания. Този път трябва да има действие. Искрата, която запали, беше предложението на господин Денков към зърнопроизводителите, което въобще е неприемливо и невъзможно и няма как да се случи това. Не защото няма фирми, които са в затруднено положение, напротив, но няма как да се иска да кажеш, че фирмите, които са в несъстоятелност едва ли не, трябва да те ще получат някакво финансиране или някаква помощ, която е смешна първото, което е. Това е обидно въобще. Всички ние сме тук не само за пари, както опитват да го изкарат министър-председателя, ние сме тук за цялостна политика, която провежда. Политика по отношение на пазарите, политика по отношение на зелената сделка, политика по отношение на появната, политика по отношение на работната ръка, която има голям проблем в сектора по зеленчуци. Всичко това ние беше обещавано с години да бъде променено. С години ние очакваме и закон за браншовите организации, но това нещо все не се случва. Ние сме тук или ще се промени, или наистина ще почне да се работи в това отношение, или няма защо да се залъгваме, да продължаваме да симулираме, че правим нещо. Ние сме тук за промяна. Днешният протест, той, както казахме, изисква финансови средства и възможно най-скорошно изплащане на тях към секторите, към всички сектори, зърно, плодове, зеленчуци, животновътство и спешно започване на промените в законите, които сме набелязали, подкрепени с подписи от политическите партии. Има забрана, аз и дърца. Наши ли бъде дърца? Сигурно се знаеш, но не сказвате какво се случи.